Тази седмица в Grappling техника на седмицата ще ви покажем душене Вон Флю. Партньор в техниката, както и първата седмица, ще бъде Радослав Бокоров Батман. И първо ще започнем с това, кои са необходимите условия, за да може да проведете техниката. Най-важното за тази техника е, че тя е защитна, а не нападателна и се изпълнява изключително и само когато противникът ви хване за гилотина и вие паснете до крос-сайд. Сега ще ви демонстрираме това. Стандартната гилотина, която се изпълнява, е през глава, при което партньора ми ляга назад и ми хваща с крака. Това, което трябва да направя, за да мога да стигна до изходна позиция за Вон Флю, е в момента на захвата на гилотината да пасна гарда му и да се позиционирам на крос-сайд. Захват, контролирам краката, минавам настрани и се позиционирам до крос-сайд. Това е началното условие, за да може да направите душението. Ако опонента ми продължава да държи гилотината, тогава е в опасност. Това, което ще се опитам да направя, е ръката, която е обхвана на главата ми, да бъде блокирана по този начин, с рамото до неговия врат. От другата страна ще приложа натиск с моето рамо, при което ще огранича кръвопотока към мозъка му и ще се получи душение. С моето тяло и с двете ръце, след скопчаване, блокирам неговата ръка. Батман извади ръката, вече е невъзможно. От тази страна, с рамото, притискам врата му. Душение. Много е важно да се разбере, че натискът се изпълнява точно с рамото. Не дейте да поставяте рамото си върху врата му, а трябва да го сложите отстрани, за да може да притиснете кръвоносните съдове от страни на врата. Ако съм върху него по този начин, душението ще се получи доста по-трудно, отколкото ако съм леко отстрани. Обърнете внимание на това как скопчавам ръцете си, по този начин блокирам неговата ръка, така че да не може да я откопчее. Втори вариант, ако все пак той успява да удържи на вашите атаки или използва долната си ръка, за да ви държи далече от него, е да направите полумост. Този е малко по-техничен вариант и трябва да се изпълнява, когато вече сте сигурни в статичното изпълнение на техниката. Отново захват, скопчавам си ръцете, притискам с рамо, изпълнявам. Този вариант принася повече напрежение във врата му, тъй като с извъртането още по-голяма част от тежестта ми влиза в рамото. Това беше душене Вон Флю. Очаквайте ни другата седмица, заедно с Батман. Предишните клипове от серията може да наблюдавате на сайта ndesant.bg, на Facebook страницата на клуба или в YouTube канала.